Правим едно видео, за да видим как работи Радостин Василев в партия МЕЧ. Представи си само кой си, какъв си бил. Георги Михайлов съм. Бях кандидат за кмет в община Гълъбово. От коя партия? Бях кандидат за кмет в община Гълъбово от партия ВМРО, тъй като тогава партия МЕЧ нямаха регистрация, не беше създадена още като партия и единствените, които излязаха и ме подкрепиха, бяха партия ВМРО. Да. В последствие обаче аз съм доста предан човек и верен, винаги съм бил верен на господин Радостин Василев. Така се случиха нещата, бях координатор за МЕЧ на община Гълъбово, обаче един ден имаше среща в Троян, която беше надпартийна. Тя беше организирана от организация, която не е партийна. Точно така, беше организация. Организацията беше Движение 29, доколкото си спомням и не се лъжа, на която бях поканен и присъствах. Обединение 29. Да, Обединение 29. Аз там обаче присъствах по покана от избиратели, които са гласували за мен в община Гълъбово, в тяхна подкрепа, в тяхна защита и изобщо там не ставаше дума за нещо политическо или така нататък. И там се видях с господин Павел Стоименов, който го виждам там за първи път. Познавам се с брат му, Николай Стоименов, който те развиват бизнес в община Гълъбово и които са пряко засегнати от феодалното управление на кмета на община Гълъбово, Николай Тонев. Да, те са земеделци там и те си имат някакви техни проблеми с кмета на Гълъбово. Аз също имам мои проблеми и просто снимахме се заедно и качих една снимка, нали, те с проблеми в Гълъбово, аз с проблеми в Гълъбово и като една обща борба и цел качих една надпартийна снимка, с която те въобще не са ме ангажирали, нали, да правя нещо политическо, да гласувам за някоя партия или да ангажирам хора да гласуват за нещо. И след като качих снимка с тях двамата, веднага на другия ден ми се обадиха, че съм изключен от партия МЕЧ. От партия МЕЧ се обадиха? Да, от партия МЕЧ. Кирил Веселински ми звънна. Цяла България му била звъняла. Как съм можел да бъда такъв предател? Снимал съм с някакви мошеници и лъжци. Аз нямам обяснение изобщо на това, което го казваха. Аз с хората там се виждам за първи път. А те как разбраха, че са мошенници и лъжци? Нямам никаква идея. Те ми казаха, ти не знаеш с какво се занимават, откъде са, нито знам, нито ми е вълнувало, нито те са ми казвали, нали, ама ела сега тук да се снимаме, защото ние сме от коя партия, трябва да се гласува за нас. Цензура голяма има в МЕЧ, така ли? Идея нямам какво има, но игнорират хора, които бяха свободно мислещи като мен. Без да си ги предал по никакъв начин? По никакъв начин. Мога да гарантирам с ръка на сърцето, че съм един от най-верните хора на партия МЕЧ и въпреки всичко, и въпреки всичко бях отстранен и отделно. За една снимка? За една снимка, да. И отделно. Аз имам най-добрия му резултат за цяла България процентно на изборите за партия МЕЧ. Колко е там? В община Гълъбово беше 10%, никъде няма така избирателна активност за партия МЕЧ. 10%, на които той ми каза благодаря ти и ми биха шута за няма нищо. Ето какво се случва, когато искам да ви кажа, да управлява. Искам само да ви кажа нещо, за снимка ще има прокуждане от България. Да, че аз днеска съм на вашата среща, благодарение на това аз имам няколко принципа. Без значение дали вие сте бизнесмен, дали те са земеделци, бизнесмени или каквото ще да било. За мен най-важното е да бъдеш човек. Аз съм видял в братя Стоименови, които познавам много отскоро, че те на първо място са хора. Оттам нататък не ме интересува кой с какво се занимава. Те са ме спечелили и аз ще бъда с тях абсолютно до край. Пращаме поздрави на МЕЧ, Радостин Василев. Поздрави на всичките, и ще се види кой е най-добре и кой е най-честният. Чао!